И здравейте хора, както ви казах, в следващото видео ще снимам как правя различни електрически вериги с ето това нещо. Така, сега първо искам да ви покажа съдържанието на кутията. Ето тук е книжката с различните вериги. Тук се нарежда самата верига и тези се свързват. Така, мисля да започнем с една много интересна, между другото. Надявам се да ви харесва. Само да потърся на коя страница беше. Извинете, ако се бавя. Така, FM радио. Да, тук го казах. FM радио ще направя сега. То е една 32 страница. Ето го. Много проста схема. Ето, ако искате да я използвате, ето ще остава малко да я снимате. Така. Ето ще остава книжката, не мога да гледам. Е така. Така. FM радио с звук и светлина. Дали може да стане? Сега ще разберем. Така. Първо започваме като сложим ето това нещо. Това са батерии. Захранването. Тук една двойка ето това нещо. Една четворка ето това нещо. През това протича електричеството. Един превключвател ще ни трябва. Ето го. On-off. Аз ще го направя. Да, на off е. Добре. Още една четворка ще ми трябва. Надявам се да ви харесват моите видеа, защото в смисъл давам всичко от себе си, за да правя интересни видеа и наистина се надявам да одобрите моят труд през всичко това. Наистина, както ви казах в миналото видео, от доста малък искам да се занимавам с YouTube. Така, да, още една двойка ще ми трябва. Ето, ще го сложа. А това е антената. Ето вижте схемата за сега. А това е антената, чрез която хваща радио. Една лампа ще ни трябва. Кружка по-точно. Номер 18. Ето я. Още една двойка ще ни трябва. Вие вече разбрахте какво е, да. Я чакай малко. Да, добре, така трябва да е. Така. Още една двойка ще ни трябва. Добре, да я бях видял по-рано да мога да я сложа отдолу. Не, че сега ми пречи да, но мисля, че ми трябва и едно такова, само да го намеря. Едно единично, ако ме разбирате. Сега ще ви го покажа. Къде са? Къде са ми единичките, бе? Хора, май си изгубих няколко части. Не, ето ги. Намерих ги. Ето това е единичка. Слага се отдолу, защото иначе няма да стане. Да, така трябва да е. И една тройка. И сега ще видим финалният резултат. Така. Чакайте, говорите, че не съм сложил и аз чудо, що не тръгва. Добре, хора, момента на истината. Ето!
любими хора, надявам се да ви харесва. Сега ще направим още една. И всъщност няма... В следващото видео ще го направям. Или може да има част 2. Защото видеото стана прекалено дълго. Вече е 5 минути. Даже скоро 6. Чао хора, надявам се моето видео да ви хареса и абонирайте се за канала и с камбанката и чао!